Днес ще се проведе процедурата за определяне чрез жребий на номерата в бюлетината за гласуване в изборите за народни представители на 2 октомври. Със свое решение 1334 от 26 август Централната избирателна комисия определи процедурата, по която ще бъдат определени тези номера. Аз ще ви я разкажа накратко, тъй като предполагам, че повечето от вас са запознати с тази процедура. В една кутия ще се поставят пликове с имената на членовете на Централната избирателна комисия. Във втората кутия ще се поставят еднакви пликове, всеки от които ще съдържа наименованието на регистрирана партия или коалиция за участие в изборите по начина, по който е заявено изписването в бюлетината. И в трета кутия се поставят еднакви пликове, съдържащи по един пореден номер. Броят на пликовете е равен на броя на регистрираните за участие в изборите партии и коалиции. От кутията с имената на членовете на Централната избирателна кутия ще изтегля два плика с имената на двама колеги. Единият от тях ще изтегля от кутията с номерата номер, плик с номер. Другия колега ще изтегля от тази кутия партии и коалиции плик, в който се съдържа наименованието на съответната партия или коалиция. И тази процедура ще се повтаря до изчерпване на всички пликове и всички регистрирани за участие в изборите. Определения чрез жребия, който ще се проведе номер, е еднакъв за цялата страна и за гласуването извън страната и се вписва в хартиената бюлетина, както и в електронната бюлетина за машинното гласуване, също така и в протоколите на секционните избирателни комисии и на районните избирателни комисии. В изборните райони, където има регистрирани независими кандидати, техните номера следват поредността на партиите и коалициите, които са регистрирани за участие в изборите. Когато партия или коалиция не е регистрирала кандидатска листа в многомандатен изборен район в страната, в бюлетината за гласуване в този район не се изписва нейния номер и не се оставя празен ред. След като приключи процедурата по изтегляне на номерата в бюлетината, с решение Централната избирателна комисия ще обяви резултата от проведения жребий. След като приключим тази процедура, ще бъде изтеглен жребий за реда на представяне на кандидатите, регистрирани от партиите и коалициите, в различните форми на предизборните предавания на Българската национална телевизия и Българското национално радио в изборите за народни представители на 2 октомври. Процедурата е приета с решение 1335 от 26 август на Централната избирателна комисия. И мисля, че можем да започваме. Само ще помоля за пликовете. Всеки от вас може да се увери, че кутиите са празни. Ето и тази. Това са пликовете с имената на членовете на Централната избирателна комисия. В тези пликове липсва само моето име като председател на Централната избирателна комисия. Това са пликовете с регистрираните за участие в изборите партии и коалиции. И в третата кутия се поставят пликовете с номерата. Госпожа Севинч Солакова и госпожа Елка Стоянова. Кажете, кога ще спрете гласовете от Турция за вашите предателски решения? Кога ще ограничите? ЦИК! Това сте вие! Ето тук са всички български партии и медии. Кажете, кога ще спрете фалшификацията на гласовете от Турция? Ще има ли пак декларация отвън, къде се попълва та секция? Ще има ли пак? Това са? Защото ЦИК са национални предатели, те предават български национални интереси, дори къде е погадена Турция да управлява България. Това сте вие. Кажете, отговорете, това е по-важно от всички. Ще се покажа националния интерес. Възможно.
партия Български възход.